рубриката на Високи токчета е Гергана Дончева. Здравей, честит празник, днес именник. Здравей, благодаря. Благодаря ти, че намери време да дойдеш тук. Ами да, как иначе, при такава усмихната и позитивна жена, как да не дойда. Много се радвам за поканата и ти благодаря за пожеланията за имения ден. За сега не те виждам на екран. Някаква пауза, почивка на телевизионния екран? Да, имаме артистична пауза, така да го наречем, докато телевизията, в която е моето предаване, се нанесе в новата сграда, в която мести цялата техника. И живот и здраве, може би след месец ще подновим снимачния процес. Зрителите на моето предаване ги очакват много така светски репортажи с колоритни личности и това, което досега сме създали като тандем, като традиция, ще го има отново с нова сила. Така че най-хубавото те първа предстои. Да, страхотно. Пожелавам ти успех, но пък за тебе тази пауза е изключително полезна, защото ти я използваш за другото си. Не знам, хоби ли, удоволствие, да, каквото правиш, да, да пишеш детски книги. Завършваш третата, нали точно така? Точно така, завършвам третата. Тя вече е илюстрирана изцяло, предстои печата на нея. Казва се Приказни истории Вентилатор. Има същото име Приказни истории от предната. Ето я предната, тя е телефон. Приказни истории телефон, ето, новата да, ще покажем, е Вентилатор. Да. Отново ще има в същата търговска мрежа, почти навсякъде, в по-добрите книжарници, в разпространението на печата. Просто който иска да си я купи, ще я намери със сигурност. Със сигурност, да. Тези, които особено имат дечица. Аз знам, че моето дете много обича такива приказни истории да чете и със сигурност ще му бъде интересна. Но кажи ми, как такава светска личност, лъскава, която е обградена с блясък и с внимание, изведнъж виждаме да се реализира в един различен свят, какъвто е детския свят. Той е много чувствителен, нежен. Как реши да така да съчетаеш тези така две неща? Така е, да. Отстрани си давам сметка, че наистина изглежда като магари космос, едва ли не е такава стъпоставка да направя. Но пък моята втора магистратура, която завърших в Софийския университет, е именно предучилищна педагогика, а и баба ми и дядо ми по бащина линия са били учители. И изобщо тази педагогическа жилка я имам в себе си и винаги ме е влечало да пиша някакви неща за деца, да се срещам с деца, да си общувам с тях. А и приказките, които отдавна бях написала, в един момент събрах смелост да ги издам. Така че за мен лично това не е ново и не се притеснявам от това си амплуа. Даже ми е съвсем естествено. Чувствам се спокойно в него. Няма какво да се притесняваш. Ти правиш много прекрасни неща за нашите деца, защото аз с удоволствие видях, че ти в твоите книжки говориш за герои, които са тези традиционните от едно време, от моето детство. Аз все пак преди много години съм била дете и сега съм притеснена от това, което се предлага на днешните малки деца, тези страшни герои, които са по-агресивни, които по някакъв начин променят детската психика. И се радвам, че все още има и такива книжки, които малко да ги връщат в този по-романтичен период. Да, така е. Между другото, почти нямам приказка, която да не е с хепи енд. И въпреки щастливия край, винаги приказките ми имат поука. На всичкото отгоре са и в стихотворна форма. Това помага на децата да запомнят думичките, дори си рецитират мои приказки, което до голяма степен възпитава една любов към книгата, към четенето и това вярвам, че ще възпита едно образовано общество за бъдеще в България. Това е много хубаво. Между другото, правила съм презентация именно на тази книга в Америка, в няколко щата, включително и в консулството на България в Нью-Йорк, по покана на консула Милен Люцканов беше тогава. Сега мисля, че се е сменил, изтече му мандата. И тогава родителите, които купуваха книгата, казаха, че с трепет отварят всеки път книгата и са спокойни, че децата им имат интерес към български език като такъв, защото се оказва всъщност, че български език е един от изчезващите езици на планетата. И се радвам, че някак си, без да осъзнавам, съм направила това нещо да съхраня и български език, който толкова много харесва. Да, особено за децата, които са с български корени и живеят чужбина, в чужбина. Това наистина
е изключително. Направо си е мисия, която ти правиш. Имаш ли обратна връзка от децата, след като прочитат твоя книга, някакви техни реакции? Да, имам. Дори съм ходила по покана на една детска градина и читалище в град Тетевен. Те пък ми изнесоха цяло представление. Бяха научили три от приказките на изуст. Около 20 деца ми изнесоха наистина като театрално представление. Беше цял празник за мен, тъй като аз си мислех, че отивам само да се срещна с тях, да ми задават въпроси, да им чета нещо от книжката, да им рецитирам аз на тях. А всъщност се оказа, че аз бях зрителя, а те бяха главните действащи лица. Да, колко мило от тях на страна беше да си шокиращо направят... в позитивен аспект за мен на тази среща. И други такива срещи съм имала, но тази беше най-паметната за мен. Децата ми пишат и в Facebook страницата ми, Гери Дончева, изписана на кирилица в Facebook, разбира се, и ми пишат: много ми харесва, кажи какво ще стане после с маймунката, ще има ли продължение на тази приказка. Изобщо има реална обратна връзка и е хубаво с тези социални мрежи, че може да се поддържа някакъв истински контакт с децата. Значи българските деца четат и не трябва да драматизираме излишно да така, такива лоши новини, че сме спрели да четем, да се интересуваме. Приказки децата си четат, обичат и единствено от родителите и от нас зависи да поощрим този интерес към книгата или да го игнорираме, разбира се. Абсолютно е така. Даже, знаеш, какво ми направи впечатление преди 2 години, когато правих тази активна кампания в Америка. В училището, българското училище в Кейп Код, се срещнах с една група деца и те винаги всички сядат на пода и аз заедно с тях и ги питам: кои са ви любимите приказни герои? И почват: Супермен, Батман, Пепеляшка. И едно детенце вдига ръка, ама много-много иска да каже. Викам: да, заповядай, кажи. Любимия ми герой е Настрадин Ходжа. А това е детенце на примерно 3-4 годишна възраст. Той едва може да говори, вече знае Настрадин Ходжа. И аз, която едва си спомням Настрадин Ходжа от моето детство, и се чудих откъде това дете на 4 годишна възраст знае Настрадин Ходжа. И ми направи впечатление, че родителите им обръщат внимание на децата си, четейки им приказки и от тяхното поколение. Това е страхотно, защото все пак това си народни приказки. Е хубаво децата да слушат и такива народната. И да не залагаме само на тези модерни филмчета, които в момента атакуват децата ни, и да се върнем и към тези приказки, с които сме израснали ние. Добре, не те ли провокира все пак писането да направиш и нещо за големи, за пораснали деца? ще се останеш в тази... Да, имам покана от един български вестник, много сериозна медия, печатна, да направя рубрика при тях, именно приказки за големи, за пораснали деца, дори с... Как съм го оцелила? Да, наистина. По интуиция, да. С по-провокативно дори съдържание, и все още обмислям този вариант, тъй като... не съм много сигурна дали бих могла да бъда интересна на така по-пораснали деца като читатели, тъй като на пазара за възрастни има всякакви четива, дори илюстрирани, и не знам дали ще ми отива да се гмурна в такова естество, в тази бездна, така да се каже. Все още обмислям, но не е изключено като вариант. Ами ти си популярна личност, познаваш много хора, присъствала си на изключително много събития. Предполагам, че има какво да споделиш с хората. Модните ти ангажименти в миналото или така те интересуват все още, ако получиш такива, с кино, с нещо друго въобще? Каква насока имаш идея? С модните ангажименти, колкото и да ми се иска да ги спра, в един момент те... така са в постоянна активност. Съвсем наскоро в София Fashion Week се изявих на ревюто на Биляна Йотовска, където тя ме покани да съм нейния специален, как да кажа, гвоздия на нейната модна програма. Сега ми предстои също отново да се включа в нейното такова в нейното такова ревю, което е по Бански. И аз, която
съм вече на 33 години и според мен не е редно да се изявявам по бански. Въпреки това няма как да я откажа на Биляна. А и щом тя одобрява моята визия, продължавам напред и нагоре. Да, все пак Биляна е такъв пример за естетика в, на женското тяло. Тя е талант. Да. Така че да, така че спокойно може да и се довериш. За кино? Не знам, че имаш планове и в тази насока. Да, да, да. Ами, много ми харесва киното. Това е една моя страст. Изобщо театралната изява, артистичната изява е в моето съзнание, в цялата ми същност. И наскоро участвах в един така проект филмов, който беше за кинофестивал. Участвахме, спечелихме някаква награда, трета награда, мисля, че беше. Дори не съм се интересувала какво точно спечелихме, защото бях толкова радостна от самото си участие там. Там бях в ролята на една селска дама, която много вярва, че е голямата работа и крещи по всички, вярвайки си, че е страхотна. Всички всъщност и се подиграват. Да, беше страхотен опит за мен. Играла съм и в Плевенския драматичен театър преди много години. От 2002 до 2004 година в една театрална трупа, която беше събрана така от ученически състав. Аз тогава бях последни класове ученичка. И може би от тогава толкова много се запалих по актьорското майсторство и към днешна дата не е изключено да се включвам и в нови така проекти. Не те ли разпилява толкова много разнопосочни проекти, идеи? Да, да, то така звучи, но никога не са 50 неща по едно и също време. Ето сега в момента съм се фокусирала върху книгата и почти 2 месеца се занимавам само с това нещо и никакви кино, театри, ревюта, абсолютно нищо друго не ме интересува. След това, като си я завърша, пускам я на пазара, започвам нов проект. Кино, снимам се в този филм. То филмите обикновено по една седмица ги снимаме, поне тези, в които аз съм участвала. После нещо друго и винаги въпрос е нещо да не бъдеш в някакъв период, в който да нямаш да правиш нещо. Дали ти си такъв ден, човек? Да, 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 да. А мислила ли си за да преведеш тези книжки на друг език? Защото определено има, така поне си мисля, в световен мащаб, може би има вакуум на някакви нови такива произведения за деца. Абсолютно съм мислила в тази насока. Дори започнах, имам я преведена на английски, но има едно но. Жената, която ми превеждаше книгата, всъщност е превеждала Шекспир на български език. И се оказва, че да преведеш нещо от български на английски в рими е изключително трудно, тъй като аз пратих преводите на моите приятели, които живеят в Америка. Дори повечето от тях са американци, никога не са били някакви други. И говорят само американски и английски, като ги четат и казват, да, страхотно е, обаче си личи на места, че някой много се е напъвал да го вкара в рими. Така че не искам да звучи напънато или да има някакви спънки в текста. Искам децата, когато си го прочитат, да разбират нещата по този начин, по който аз съм ги написала. Така че ще намеря начин да доведа превода до така едно приятно съвършенство за четене и тогава ще ги издам. Американският пазар е този, към който най-много се целя, тъй като все пак там са, знаеш колко е голяма Америка, България колко е малка. Минималният тираж в Америка е 250 000 бройки. Минимален тираж. А в България максималният за детска книга се приема към 1000 броя, въпреки че моята е издадена 2 пъти по 4 000 бройки и продавам по цял свят. Но къде са 8 000? Следващата стъпка е анимация или по някакъв начин да оживеят героите. Да, между другото, прави се анимация. В момента съм в преговори с 2 телевизии да закупят тази анимация. Изключително бавно става анимирането. Между другото, първия път, когато реших да илюстрирам, да анимирам нещо по илюстрациите на книжката, беше когато направих детската песен. Тя се казва «Приказни истории», е направена по книгата. Има я в YouTube, всеки може да я види. «Приказни истории» с така вокалната сила на децата от Липа, Liverpool Institute for Performing Arts. Това е музикалната академия на Сър Пол Маккартни в България. Те са едни изключително талантливи деца, дейни, свръхактивни, такива хипер-хипер живи деца.
които приемат всяка роля, която им зададеш, впускат се във всяко ново предизвикателство. За мен беше удоволствие да работим с тях на този музикален проект. И когато вече стана анимацията, сложихме анимацията с звука и стана това фантастично зрелище, което зрителите ни могат да видят и в YouTube. Какво е усещането, когато приключиш един такъв проект специално за деца? Защото останалите неща са, нали, за консумация от по-големите. Децата са най-чувствителната част от нашето общество, най-искрени в реакцията си. И какво чувстваш, като приключиш нещо направено с любов за тях? Не може да се опише с думи. Просто чувствам се пълноценна, чувствам се на място на тази планета. Чувствам се, че не съм дошла просто ей така, за да гостувам за малко и да си тръгна. Направила съм някакъв принос, някой да се чувства малко по-добре. Направила съм така, че да се възпита едно приятно общество, което да продължи човешкия род по най-добрия начин. Чувството е наистина страхотно. Но така или иначе, аз продължавам да се занимавам с тази дейност, защото вярвам, че трябва да направим така, че България да съхрани своя език и да съхрани културните ценности и това, което сме имали, са ни го завещали нашите предци. Ами, наистина се надявам, Гери, да така да успееш в всичко, с което се занимаваш. Наистина правиш толкова различни неща и ги правиш наистина добре. Гери, ти си жена, която е известна с своят усет към естетиката, към външния вид. Суетна ли си? О, чак суетна. Напоследък, честно да си призная, изобщо не се увличам крайно в модите, в дрехи и така нататък, но въпреки това, като една, както ти казваш, естет жена, разбира се, обичам да се глезя, да обръщам внимание на това как изглеждам, и все пак всяка една моя публична поява буди интерес от медиите и е важно. Запазена марка са ти шапките. Много различни, много екстравагантни. Това, какво ти носи това появяване с шапка на определено събитие? Искаш да бъдеш забелязана или искаш да изявиш по някакъв начин някаква част от своя характер? А, не, по-скоро вярвам, че шапката допълва цялостната визия, може би. Да, просто туалета изглежда по-цялостен, когато е завършен с някакъв аксесуар. А пък шапката поставена отгоре е черешката на тортата. Да. Обичаш ли да се глезиш в моменти, в които си страшно ангажирана? Намираш ли време и за себе си? В моменти, в които съм страшно ангажирана, изобщо не успявам да намеря някакво време за себе си. Дори се случва да ходя без лак на ногтите, както е в момента. Но пък, когато намеря време, винаги компенсираш всичко, да, компенсирам пълна програма. Но сега аз знам, че си изключително заета с последния проект с детската книжка, но аз като един фокусник ще извадя от тук един ваучер на нашите партньори от Кристиано Фрома. Това е една терапия Ланза. Аз си другарувам с Кристиана Фрома, те са страхотни. Да, така че надявам се наистина да намериш време за тази терапия, да се почувстваш наистина прекрасно с нея. Много благодаря, трогната съм. На днешният празник на себе си. Аз предполагам, че много пожелания още от сутринта от рано си получила. Но ти самата човек нещо си пожелава в такива празнични дни? Винаги си пожелавам само да съм здрава. Това е... Напоследък всички май само с това започваме, да, когато свързваме. Нищо друго не ми липсва в този живот. Нито пари, нито изяви, нищо. Просто съм презадоволена от всичко. Искам само да съм здрава и близките ми да са здрави. Звучи сигурно така прекалено комерциално и всеки преекспонирано като желание, но наистина от сърце си желая това е на близките ми и на мен, само да сме здрави. Аз към това пожелание прибавям и нови победи. Днес е такъв празник. Благодаря, да. Да, всеки да постигне своята победа и мечтите, към които се устремил. Благодаря ти за този разговор и наистина дано с книгите да достигнеш до повече деца, защото те заслужават наистина едно такова внимание. Благодаря ти от сърце. Направено с любов от теб. Да, благодаря.